Какво става, хора? Аз съм Торо53 и продължавам с играта проекта Minecraft Pocket Edition. И преди да започнем с епизода, искам да благодаря за вчерашния епизод. Много хора са го гледали, харесали и са абонирали за мен. Вчера, както знаете, направихме 20 сабскрайба. А пък днеска направихме 30 сабскрайба. Продължайте така, хора, в същия дух. Абонирайте се, пишете ми коментари, харесвайте клиповете, казвайте на други хора за мен. И да, много се радвам, че сте харесали това. И да, и нека да започнем с епизода. Първо ще поставим тук едно такова. Точно трябва да сте нома. Какво да направим? Трябва да го крафнем. И сега второ, което е, като стане ден, ще пуснем монстрите. Така, да направим още стълби. Диаме така. Да ги поставим сега, че тук май няма да ни стигнат. Така, стълби. Стълби. Така, та ще се добавим тука. Добре. Само забравих в камера да започна тук тази дупка. Така ще започна първо. И ще започнем с епизода. Имаме много неща да правим. Така, почти. Сега ще доцветем няколко дървета. Да видим фермата ни. Къде е порасло някое дърво. О, порасли са. Трябва да седим на много дървчета. Който е нов в канала ми, да знаете, че това е нашата ферма за дървета. Тук се печелят много дърва. Просто си вземете 20-30 саплинги, направете си каквото искате, квадрат, правоъгълник, купчина. И така печелите бързо и ефективно дърво. Пък който иска наложително, си използва и бондел, да му се нараства. Това ще съсъдиме. Добре. Така. Тук. Да го преработим. Имаме стаки 12. Харесвам, че харесвате клиповете, които правя. Много ви благодаря. И да, сега си напълним кофата вода. Идем. Днескашния епизод ще се занимаваме малко с фермите. Тук трябва да осветя с нещо. Е, така ще беше един торч. Тук. Да не е тъмно. Така. Да си има. Така. Леко. Така. Да поставим. Тука. От доста време не е имало клип напред с The Gamer TVG. Ще има скоро. Опа. Айде. Бам. Извинете за това. Така. Тук имаме кран, да му сложим водата. Тя ще е нашата вода, защото ще ни трябва за фермите. И сега съм обмислил къде да ми бъде фермата. Мисля да е зад. Това е зад къщата ни. Така. Ако намерим бамбук, ще е супер. А, ето. Супер бе. Добре, сега ще си направим и ферма за бамбук. Да, днес малко се занимаваме с ферми. Такива неща. Мога да ви се стори скучен клип, защото ще правим ферми, ще засаждаме. И да. Разни такива неща. Просто си направим една
едно кадънче с водичка така тук. Който не знае как се прави безкрайна вода така. Трябва ви само две кофи с вода. Сега ще направим 5 на 5 де. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 до тук. И ще го напълним сега с водичка. Така. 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 Ще направим още един ред. Оп. Добре. Така. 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 Тук така. И тук така. Сега да се съдиме с това. Това тук ще го запушим. Защото ни трябва вече. Бамбук. Ева ми се тук. Ето така. Нека расте. Защото ни трябва бамбук. Сега. Първо ще пуснем ето така. Днескашния клип ще сме на първа степен. После сме след два клипа на втора. А пак са порасли. Ще ги обирам така, да си имаме дърво, когато ни потрябва, вместо да идваме до фермата. Така. Ой, ето гледайте, чупите две дървета и е порасло още едно. Така че. Така. Окей. Чакай се да видим така. Така. Другия епизод снимаваме с ферми за животни, не иска да храна. Така че, така мисля да ги направя ето тук. 5 на 3 на 3 са. 1, 2, 3. Опа, не се... Но съм прост. Смути като да е. Добре, да знам, ако нещо ми бъгне. Не са лопатата, да са мутика. Кайрама си изпекал. Добре, да дадем малко. А, ние имаме добре. Ето така. Ще оставим това дърво тук. И това. Дадем малко айрон. Ще направим мутичка. Така. Така. Няма да спринтваме, защото ето че храната ни намалява. Добре. 3, 2, 3. Ето така. Пред нощта мога да изведнем да бием зомбита. Добре. Да, нещо малко така. Скучен стая епизода, но а да го правим. Налада се, други епизод ще търсим животни. Три. Така, два, три. Ставим. Добре. Фермата там ще расте. Оп, съжалявам за това. Да, случва за такива неща. Може да е някой коментар, може да е клип на някой друг, ще видя.
Както каза Axel Gaming BG на това е рекламата му за моя YouTube канал. Дано да качам готини клипове и да пожелаем и да съберем 1 000 000 абонати. Това че е малко трудно, но лека по лека. Не искам да се хвала, че съм много известен, да викам, аз съм най-много абонати. Това го правя просто за хората, които ме гледат и които искат да ме гледат. Вим бамбука, не е порасъл, сигурно другия пилоше. Да и така на така не експорнах там пещерата, ще експорне и другия пилот. Сигурно има още неща в това смелтъра. И да, малко скучен стана клипа, но какво да се прави, хора. Трябваше да си направим ферма, защото знаете, че амонстъри. Да. И да, хора, надявам се, че ви харесало. Абонирайте се, subscribe, палец, лайк, пишете коментари. И другото, което е, като ми пишете коментари, ще ви отговарям веднага, на никой коментар няма да пропусна да отговоря. Ако на някой коментар съм пропуснал да отговоря, да ми пише, аз ще му отговоря. Не, че не искам, например, ако на някой съм пропуснал да му отговоря коментара, просто умра този човек, не искам да му отговарям. Просто не съм видял коментара, защото много хора ми пишат. Предишния клип много хора писаха коментари и не... И да, пишете, както казах, абонирайте се, дайте палец нагоре, коментар и до скоро!